Хайде да си приготвим този вкусен и сочен кекс с тиква, орехи и какао, който ще бъде харесан не само от любителите на тиквата, но и от тези, които ни я предпочитат. Първо в дълбока купа разбиваме 2 яйца с 100 грама захар. Аз използвам телена бъркалка, но за разбиването им може да се използва и миксер. Към сместа с яйцата и захарта добавяме половин чайна чаша олио и 3/4 чайна чаша прясно мляко. Разбъркваме ги и започваме постепенно да добавяме общо 200 грама пресято брашно. Бъркаме докато се получи еднородна смес и добавяме 30 грама какао и едно пакетче бак пулвер. Отново разбъркваме. В блендер смиламе 120 грама орехи с 100 грама захар. При смилането на орехи винаги добавям захар, защото така се смилат по-равномерно и се предпазват от омазняване и превръщане в каша. Добавяме смелените орехи към сместа и разбъркваме добре. За финал към кексовото тесто добавяме 280 до 300 грама настъргана тиква. Разбъркваме добре и сместа е готова. Намазняваме и набрашняваме подходяща форма за кекс или тавичка, в която ще печем, и в нея прехвърляме сместа. Печем в загрята на 180 градуса фурна за 40 минути. Изчакваме да се охлади и сервираме. Добър апетит!